Започва еректиралия сблъсък на тема виновни за жените за намаляващата потентност на българския мъж. Сега на ринга ще се качи жената, която знае, че с зелена маска и краставици не може да съблазниш дори куче. Сблъсък иконата, която мисли, че жените ни са възбуждащи, като разговор с баба ти. Създателката в категория несолидарна Руслана Попова! Ще направя място, ти нямаш там. Добър ден. Аз мисля, че само да така имаме ще се прави, че място и си съм си свикнала да си карам направо. Без никой да ти говори. Не вярвам. Много добре изглежда, заповядай. Благодаря. Чакаме да дойде врага. Баба може и добре. Да, и врага изглежда много добре също. Знам, че го сега пихме с нея кафе. Е, сега няма ли се карате? Аз съм я изяла отвънка, затова сега ще бе само кафе. Също нея ще се изправи моделката, която мисли, че българският мъж е по-заспал от пенсионер във влака. Еротичният модел, който превръща мъжете в прасета. Създадохте в категория толкова си могат. Генетяна Халити! Дай да свалим халатчето. Колко да е намаляваш се тази потентност. Добро утро, добре дошла. Добре заварим. Добро утро и от нашия ъгъл. Верно ли ще изява Руслана още на кафето преди предаване? Колко е миличка, тиха, добра, изобщо няма. Да оставим ли Алина да си отиде или не? Тя те първо ще ходи ли? Какво беше? Ходи ли вече? Айде, айде, да си отива. Начало на първи рун. Една черна са в много. Тя да си отива. Чукме Голга. Моля. Чаримся. Казахме начало на първи рун. Дай започнем с цитата, колега. Дай започнем с цитата. Преди 10 ноември българските мъже бяха известни със своята потентност, тъй като не бяха особено взети с мисловна дейност и чакаха лятото, за да свалят чужденките на морето. Това го обяснява уролога доцент Чавдар Славов. Това е 2006 година, го е казал. Да, тогава обаче, е бил доцент, тези чужденци, които са ги сваляли, нищо от тях не сме чули да разговарят за това, защото само чужденки. Българката нищо не е казала. Някакви чужденки, които претуват прави в автобус, защото българите така са ги натресли, че те не могат въртите да сядат. Някакви такива неща не сме чули. Още повече този процес трябваше да продължи. Един човекът си го може, си го може. Не жените са виновни. Не стигнат да се напиват, обаче не и да правят някакви неща с нас. Значи, виж колко жените са виновни за това, че ние вече не ставаме. Само да направя. Ние колко сме жалки. Ние сме приели факта, че българите са с ниска потентност. Вече. Не го поставяме по едно обсъждане. Ниска ли, висока ли. Това е световен мащаб. Казваме защо жените са виновни. Жените са виновни за следното, защото колко умни са били и мъдри древните народи, когато е имало изискване как да са облечени жените, че всичко е било покрито и дядо ми, като е видял глезенче и вече е бил готов самолета, е бил изпечат. Сега, има логика. Това го правите жените. Да. Едно малко момче, като трябва да расте и прохожда, то вижда цял живот, при целия си живот, докато трябва неговия самолет да изфърчи. Да, е такива полуголи. Той вижда всичко, което, когато трябва да почне да води полов живот, което би трябвало да го изстрелва в небесата. И, да и когато той стигне да тая възраст, него вече това ни го кара. Вижте на младите хора погледа. Примерно някъде, където е пълно с красиви, хубави жени. Един празен поглед без интерес. Той вече това го е виждал. Когато виждал погледа ми стане празен, това не значи, че нямам интереса, че ми е много интересно. Така ли? Да. Ти си наопак и на всичко. Да, той е наопак и искам да ви кажа, че разбере. На днешните млади хора, мъже, им е много тежка работата, защото те търсят де-факто това забраненото, това, което наистина не го познават. Страхотна теза. И за това, като ни поиска, и още има допълнение, добре, че ние искахме жените. Прехвърлихме изискванията си от равни права. Ние искахме да станем равни на мъжете, нали, по всичко. Да. Еманципацията прекали. Е, след като сме равни, какво го караме да харесва? Ще ми подобен ли? Еми, като че е гарга да е рошева. Вместо да харесва нещо такова хермафродитизма. Ми да, като че трябва да си падаш по мъже, си харесваш нещо като си подобно, даже още по-хубаво. Тези и двете звучат сериозно. Защото нито добре сме мъже, а се правим на мъже. Добре. Груби, да дадем силни. На, и да дадем думата на за това ти ще малко повече, отколкото трябва. Сега и двете тези звучат логично. Ако искаш, кажи твоите встъпителни думи, след това да коментираме на ето тези. Че сте мъшкарани и че сте голи непрекъснато. Значи, така като ме гледате, мъшкарана ли съм? Според мен начина на живот е довел до това да намаля потентността на мъжа.
И... Ма ти така усещаш ли го? А не жените, така не? Ами не жените, разбира се. Мъжа, например, виновен ли ако жената е фригидна? Ами не знам. Какъв мъж? Чудесна тема. Виновни са българските мъже за фригидността на жените. Не. Жената може да е фригидна и въпреки всичко. Че жената... Крайна сметка, колкото и да се мъчим ние за емансипация и да се борим жените, нали мъжа е мъж. Те са като фригидни, защото те не знаят за какво се отдават. Не се отдават, защото имат желание. Днеска не се отдава, защото му искаш. Моля, пини вода, защото ми е много важно да можеш да говориш до края на предаването. Ти се отдаваш, защото трябва да се плати нещо, защото трябва да си намериш работа. Добре, какъв мъж трябва да аз слягам гола до него и на него не му става? Е, какъв мъж е? Какъв? Е, има ли ти? Имаш ли не, как да му стане? Има ли да те случи? Няма. Той това, което ти му предлагаш, го вижда от как се е родил. Не намираш ли някакво лайка в тия думи? Не, честно казвам. Ако проблема е, че всичко му е поднесено на купсия... Ето, за това се надяват. Сега да почне да им става на мъжете, като продължават да ги мотират. Добре, защо им става, като гледат порно? Чуй, какво ти сторите, които е пуснала. Какво? Еми, сега се надяват на мъжете, да почне да им става. Като видят нещо невиждано. Никакви по света не мога да види жена. На тези години да демонстрира... Ма ние сега Кати от Ритон, къде от... Разчитаме на нея, тя продължава да предлага да видим нещо, което не се вижда никъде. Чакай сега, тя ти зададе един въпрос. Момичето пита, като чак толкова мъжете са се нагледали на голотия, защо им става... Да, като гледат порно, защо не спират да гледат порно? Само че забравиш в момента порното, какво предлага. Ма та порното... Ти не можеш да знаеш какво порно гледат. Чакай да имаме се сега. Гледат как се праскат мъже, Обаче, да ви обясня и на двете, че сте жени, това порното, след като нали си извършиш физиологичните нужди, не те кара да и платиш сметката. Да, и така да по 7, кръщаш да си говорите до 6 сутринта. Аз мисля, че... Да. Идеята на сценаристите ни беше, че жените много изискват и мъжете се за нещо са криви. А мъжете не изискват ли много? Жените изискват, те почваха тази битка с мъжа. Чакай малко, молете се, почваме от първен. Чакай дамата да каже нещо. Колкото повече предлага човек... Кажи сега, можете да кажа две изречения. Тя, ако не може да се взима, ще умре ли с кой са живота? Чули какво казвам? Не. Викате, както ме прекъсвате, си губа мисълта, аз съм вика плеймейка. Сега тихо. Тя пробягва един път на много време. И тя като не е фани на време, ще се знае. Тунингована, работя, сама се издържам, тренирам, готвя. Е, за какво ти имаш? Знаеш ли, има хубаве такива? Както си хвана някой олигофрен, дето отвънка ще продава семки бомбонки, ще се налива с галоните бира. Ама той олигофрен, ако е сега такъв голям месец, ще легне до мен деца, сега вече. Аз, за съжаление, трябва да превеждам, защото ако се чувате, всъщност казвате много интересни неща. Възможност да проверя дали му е голям. Тя казва нещо много хубаво. Защото ще се изпустиш е така късмета. Защото няма да се загледаш в олигофрена, да дава пада всички. А щастието ти може да е именно в олигофрена, защото може да те така, както никога. Тя каза, че не може да изисква малко, защото самата тя дава много. Именно, да. И не можеш да даваш повече, отколкото би искал да получи. Това да няма и в приказките. Да е богат, да е съвсем такъв, да знае как да и, не. Може да не ме тука, ако е хубав. И тогава за клетичен е? Само ще се гушкаме. Добре, колко е часа, бе? Ами 11 нещо, бе? Знаеш ли, той се гушкат? Защото ще си го вземе толкова хубавия, само да се гушкат, да се говорят хората, че ще... Аз съм спукал те, с някой друг ще му го вземе. Кажи да прави румс. Еми, сминете си, кога се излъчват? Не, ние сложим пегели, няма къде.